За много от нас ромите са символ на лошата хигиена, кражбите и номадския начин на живот. Как тези хора се борят с предубежденията на обществото? С един успял млад човек от ромски произход се срещна Мария Василева. Миглена Йорданова е на 29 години. Тя е от ромски произход, родом от Сепарева баня и в момента учи магистратура международен маркетинг във Варна. Преди това е следвала бизнес администрация. Още от малка била ученолюбива, защото искала, като порасне, да има хубава работа. Детската й мечта няма етническа окраска. Искала да работи на компютър. В Сепарева баня няма ромска махала. Ние живееме сред българите. И аз винаги съм искала да живея в махала като малка, защото ми е било скучно. Нямало е с кого да играя. Но след известно време, като продължих средното си образование, тогава осъзнах, че е по-добре. С напредване в учението Миглена придобива и самочувствие на знаещ и можещ човек. Започва работа в общината на Сепарева баня като главен специалист по ромските въпроси. За да помага на младите от своя етнос обаче, се насочва към неправителствена организация. Лепят се етикети на хората от различните етнически групи, без да ги познават. Преди да опознаем някого, ние не може да лепим етикети. Преди да съм се запознала с теб, примерно, аз не мога да кажа, че ти си добра или че ти си лоша. Миглена се надява младите роми да разберат най-важният урок. Образованието ти дава не само знания, но и сили да се бориш с предубежденията на хората за ромите.